Васил Божков влезе на разпит в СДВР. Знаете, че тази сутрин полицията влезе в негови имоти и търси се връзка с убийството на Алексей Петров по непотвърдена информация. Там пред СДВР в момента е колегата Стоян Нешев. Какво можеш да ни кажеш като информация към този час? Здравей! Здравей, Лора. Вече повече от 30 минути продължава разпита на Васил Божков тук в СДВР. Нашата камера успя да улови как той влиза в сградата на столичната полиция. Той дойде с собствена кола, тъй като е под домашен арест и трябва разрешение, за да напусне адреса, на който тази мярка за неотклонение се изтърпява. Иначе официалната информация е изключително оскъдна. От наши източници знаем, че този разпит на Васил Божков е заради досъдебното производство, което се води за убийството на Алексей Петров от лятото на миналата година. Това, което обаче каза адвоката на Васил Божков, Георги Гатев, е, че Божков няма да бъде разпитван по този случай. Очакваме по-късно през деня и официална информация от МВР и прокуратурата. Знаем, че акцията е започнала по неотложност, т.е. главна дирекция национална полиция и столичната полиция са влезли да претърсват офисите по неотложност и те първа трябва да докладват материалите от това на Софийската градска прокуратура. След това тези действия да бъдат одобрени от съда. Но сега ви предлагам да чуем какво каза само преди минути адвоката на Васил Божков, Георги Гатев. Няма нищо общо с Алексей Петров. Касае се за проверка на фирми, няколко фирми, по което се води разследване още от миналата година. И във връзка с това, тази сутрин, както вие видяхте, са дошли да извършат претърсване, да изземат някои документи, които им трябват. Установили се, че такива документи не съществуват и, както виждате, си тръгнаха. Иззеха ли нещо? Нищо не са иззели. Нищо не са иззели. Интересно е, че претърсването е извършено пред така наречените трябващите условия на неотложност. Аз обаче не виждам каква неотложност може да има за изземане на тези документи, при положение, че делото още от миналата година. Божков, както знае, е тук по домашна адрес, тук си седи, така че според мен това действие е било абсолютно неправомерно. Кое е това дело от миналата година? Не мога нищо да ви кажа. Не мога нищо да ви кажа. Днеска разбрах, че има такова дело, такова доследно производство, което се води в СДВР. И от това, което сега видях, разбрах, че се касае във връзка с разследване по отношение на фирми за техната дейност. За казари?